Здравей в ритма на мъдростта. Днес ще говоря за 13-я ген ключ, който става активен от 2 февруари до 7 февруари. И с тази тема на 13-я ген ключ, свързан с янката на раздора, дарбата на проницателността и с всичкито на съпричастността, продължаваме темата от предната седмица, от предните 6 дни на 19-я ген ключ. Само припомня бързо, 19-я ген ключ ставаше въпрос ние как да си върнем нашата сила вътре в нас, да я усетиме, да не я даваме навън външни авторитети или да си мислиме, че Бог е някъде отвън, което много лесно може да стане, като станем чувствителни първо за нашите нужди, което ще ни помогне да ги задоволяваме и оттам насетне да развиеме нашата чувствителност и към другите. И след като ние сме станали чувствителни за своите нужди и връщаме малко силата вътре в нас, а не я прехвърляме навън, и във време на 13-я ген ключ, който най-общо казано ни учи не да чуваме, а да слушаме. Да слушаме на много нива в нашия живот. Не само с ушите, но и с сърцето си, с цялото си тяло. Тоест цялостно слушане. Не само на думите, на интонацията, на вибрацията, на истинското послание, което идва от това, което идва към нас, което ние чуваме и почваме да го слушаме цялостно. И това, което на мен ми беше много ценно сега, когато си припомнях този ген ключ и го четях, е, че когато говорим за него, за сянката, която е раздор, е това, че ние някакси в ниска вибрация на този 13 ген ключ сме забравили как да се учим от нашето минало. Когато сме в сянката на 13-я ген ключ на раздора, не може да преработваме по правилен начин миналия си опит и ставаме като едни затворници на този минал опит, което ни кара да бъдем все по-песимистични, защото това всъщност е жертвеният модел на този ген ключ. Да имаме песимистичен ум, който е затворен и вижда само негативното в нашия свят. Или някакси, когато е тук и сега, вижда само негативното, а в миналото пак не го вижда цялостно с неговите плюсови и минуси, а го вижда само в неговите красиви краски, за да му помогне, т.е. да ни накара сегашното време, което живееме, да бъдем песимистични. И всъщност, след като ние сме станали чувствителни за нашите нужди, връщаме силата си в нас, няма как тази сила, която носим в себе си, да не стъпи на нашия минал опит. И всъщност това не мога да проследим и като сянката е негативното, което ни прави зависими от 19-ти ген ключ сянката. Прави зависими, защото всъщност ние не можем да разчетем по правилен начин нашето минало. Ние не сме способни да си извлечеме поуките от нашето минало и да се освободим от него. Защото, знаеш, че много хора, когато ни се случи нещо неприятно, или се провалим, или направим много голяма грешка, някакси ние затъваме в това минало и може много да го самообвиняваме, да страдаме, да смятаме, че това определя като цяло кои сме ние и какъв ще бъде живота ни. Даже понякога имаме любов към тази жертвена природа в нас, защото може на пръв поглед да ни изглежда хубаво, но всъщност има доста голям комфорт в това ние да бъдем жертва на миналото си, на това, което ни се е случило. И да имаме много добра причина и логична причина, защо ние сме в това положение, което сме в момента. Затова много е естествено, за да може да си върнем нашата лична сила и да станем чувствителни и от зависимост да минем към независимост, да стигнем до взаимна зависимост, което се говори 19-ти ген ключ, да минем през този 13-ти ген ключ и да почерпиме опит от нашето минало, да може да го преработваме по един градивен начин за нас. И всъщност тук става ясно, че чуването, което може да го превърнем в истинско слушане, цялостно слушане,
е много свързано с нашите емоции. И всъщност ние как преработваме нашите емоции. И как всъщност, когато сме в ниска вибрация на този ген ключ, в нас се появяват много желания, които може би преди сме имали в миналото, много желания, които предизвикват силни емоции в нас, емоционален глад. И ние, въпреки предишния ни опит, въпреки разбирането ни, че понякога задоволяването на даденото желание, което тук сега идва, ще има негативни последствия за нас или за околните, или за света, всъщност тогава сме ниска вибрация, емоционалното желание да задоволим, т.е. желанието емоционално да задоволим това, което искаме, е по-силно от разбирането ни какво ще се случи след това. И затова на колективно ниво толкова много неща разбираме какви са следствията като група, като живеем като човечество, защото това е колективен ген ключ, 13-я ген ключ, но не продължаваме да вършим едни и същи неща. Повтаряме се, защото ние всъщност стоим на ниската вибрация масово. И понеже сега правя клипчето от телефона, не от компютъра, няма тази картинка, която ги виждат нещата, сега ще ги кажа тези елементи, а картинката, ако сте в School, ще видите прикачена на самото видео или поста. Ако го гледаш това в YouTube, ще видя дали мога да прикача картинка, ако не, слушай внимателно сега, което ще повторя отново. Значи сянката на 13 ген ключ е раздор, дарбата е проницателност, всичкото е съпричастност. Животното, което отговаря на сянката, е морска звезда, на дарбата е мишка, а на всичкото е забравих го. Птичка, която беше нещо свързано с опашлен. Ще го напиша в описанието, ако е в YouTube, ако не ще го видиш на картинката. Програмният партньор на 13-я ген ключ е 7-я ген ключ. Ще кажа малко и за него. Тя е физиологическата част на този ген ключ е амигдала. Потиснатия характер е позволяващ, а реактивният характер на сянката е тесноград. Дилемата на този ген ключ е свързана с песимизма и оптимизма, а жертвеният модел, както споменах, е жертвения ум. Така че в следващите 6 дена, когато ще е активен ген ключ на колективно ниво, е много добър момент ние наистина да отправим поглед върху нас, нашето минало и къде ние сме заклещени в това минало, което отново си го преповтаряме или смятаме, че то ни определя. И като хора, като живот, какъв ще бъде нашия живот, да видим там кои са емоциите, които всъщност ни държат в това минало, които не ни позволява да продължим напред. 7-я ген ключ, както казах, е програмният партньор на 13-я и той е много свързан с бъдещето. 13-я е свързан с миналото. И всъщност, когато ние сме в сянката на 13-я ген ключ, естествено активираме сянката и на 7-я ген ключ, който е на раздора на 13-я ген ключ, на 7-я е разделение. Също когато ние сме в сянката на раздора и всъщност не успяваме да се освободим от миналото, да се учим от него, да обработваме правилно своите емоции, ние сме разделени. Защото в крайна сметка, когато гледаме нашето минало или това, което ни се случва и не може да видим истинския проблем, не може да го разберем, ние всъщност не може да го решим. Ние все едно решаваме нещо по грешен начин. И така в миналото, вместо ние да си видим урока от нашето минало, да освободим емоциите, свързано с това минало, ние просто си повтаряме едно и също нещо в нашите глави. И сега ще прочета малко изречения от самия ген ключ, защото според мен са много силни, е хубаво да се чуят самите те. Да слушаш е нещо съвсем различно от това да чуваш. Освен това, слушането е силно свързано с начина, по който осмисляме
житейските си преживявания на емоционално ниво. Връзката между слушането и емоцията е от голямо значение за бъдещето на този ген ключ и за вибрацията на неговата сянка. 13-тия ген ключ потиква да слушаме и да се учим от своето минало. Да, казах вече, свързано с това, което как обработвам нашето минало. И другото, както казах, като не може да избягаме от нашето минало, ако може да освободим от него. Да. И всъщност сега ще прочета потиснатия реактивния характер, понеже когато ги четем тези неща, може да бъде много лесно да се разпознаем кога ние влизаме в тази сянка. И всъщност всичко това, пак го повтарям, говориме за сенките и за негативните модели, не защото е необходимо да си казвам, колко е лошо, аз го проявявам. Всички ние проявяваме сенки. Важно е да се хващаме, когато сме в сянката. Понеже когато ние станем съзнателни, че влизаме в сенчестия модел, може да я разпознаваме, тогава вече имаме възможността да направим нещо, за да повишим нашата вибрация, трансформираме сянката, да излезем от това. И както повтарям вече много места и ще продължа да го повтарям, за да може да влезем в съзнанието на всеки, който чуе, че когато видим, че сме в сянка, необходимо си зададем въпроса от какво ме е страх, какво не желая да почувствам или какво имам нужда, но не си признавам и не си я позволявам. И когато видим кой е отговора, на кой въпрос в момента е активирал нашата сянка, работим с този отговор. Защото сянката се опитва по някакъв начин да ни защити. Но това работи само в краткосрочен план. И сега, потиснатия характер, позволяващ. Тези хора преструват на съпричастни и отзивчиви към другите, докато в същото време не правят нищо. Потиснатата среда на тази сянка може и да демонстрира, че слуша всички, но скоро става очевидно, че на такъв тип хора им липсва кураж. Те са позволяващи, в смисъл, че позволяват на другите да ги тъпчат, без да научат нищо. Те ще се съгласят с вас, независимо какво казвате. Те бъркат това да чуваш, това да слушаш и така се изолират емоционално. Както от другите, така и от средата си. Това е една от най-дълбоките форми на емоционално потискане, при която човек не иска да приеме цикъла от болка и удоволствие на всяко едно ниво. Затова жертва и двете крайности и се примирява с фалшивото чувство на сигурност. Реактивен характер. Тесногръд. Когато раздорът се прояви чрез един реактивен човек, той се превръща в тесногръден или в фанатичен. Такъв тип хора няма да се съгласят с вас, каквото и да кажете. Тесногръдите означава да заседнат в едно реактивен емоционален модел и да го превърнат в начин на живот. Те буквално не могат да видят отвъд границите на собствената си желания и се изпълнят с песимизъм. Философията им се базира на страхови модели, които се водят всички човешки същества към място, на което се намират сега. И тези хора не са отворени към възможността за истинска промяна. Те таят една дълбока горчивина спрямо природата на хората и това най-често се появява като гняв, особено към онези, които не виждат нещата по същия начин, както тях. Често целта в живота им се превръща в това да развенчават гледната точка на оптимистично настроените хора за бъдещето и за човечеството. Да. И нека си поговорим малко и за дарбата на проницателността. Казва се, че тя започва да се появява в нас, когато започваме да осъзнаваме нашите емоционални модели. Също така на индивидуално ниво почваме да придобиваме по-обективно възприятие на това, което ни се случва, когато наистина осъзнаем
колко много ни влияе начин, по който се чувстваме, как виждаме хората в света. Съответно бих казала и как виждаме самите нас. И колкото повече ние ставаме наясно с нашите емоционални вътрешни модели и успяваме не толкова да им реагираме и да се опитваме да се спасим от тях, както в нали, потиснатия характер, толкова ние започваме да имаме възможността да слушаме. Не само с ушите си, както казах, а с цялото си тяло. И всъщност колкото по-осъзнати ставаме за нашите емоции, слънчевия сплит, както нали, вече говорихме за голямата промяна и най-голямата промяна става в нашия слънчев сплит, се появява едно много интересно чувство, което е много естествено в нас, на оптимизъм. На оптимизма че всичко, което идва, има решение. Че бъдещето, което предстои, всъщност е нещо хубаво. Че в настоящето, което ние живеем, също е нещо добро. И именно ние по този начин може да се хващаме. Ако се хванете, че сте в много голям песимизъм във вашия живот и че сега всичко е гадно, имате едно чувство безизходица, че всичко, което предстои е по-гадно от това, което е било, това може да ви бъде един такъв сигнал. Мале, аз съм сянката на 13-я ген ключ, дай да си попитам от какво ме е страх, нали, какво да направя, да имам някаква нужда, която си я задоволя, какво не искам да почувствам нали, в себе си. Когато след че имате този оптимизъм в себе си, да се поздравите, че явно вашата емоционална интелигентност расте. Затова в тези дни, които предстоят, те каня наистина да станеш съзнателна за какво от миналото те държи, с какво те държи, с какви емоции и да бъдеш честна към себе си, дали всъщност повече си оптимистичен или песимистичен човек и да видиш, че има начин, по който ти да промениш това. Надявам се това видео ти е било полезно. Ако е YouTube, харесай го, сподели го. Ако си в School, коментирай. До скоро!